Здравейте хора, аз съм Бам Бам, а днес играем Athletics 2 Summer Sports. Ще играем Competition, да видим какво срещу компютър ще играя. България има ли я тук? Май не. Добре, България няма. Кой да избера? Нямам си на представа. Добре, айде. САЩ да седи както си беше. Така, да видим. Мисля, плуване, тук с пистолета, прескачане и хвърляне на копие. Така, за първи път играя тази игра. Ако ми е интересна, очаквайте да има много така клипове на нея. Да, добре. Моят се казва Син Джонсън, мисля. Давай. Хванаха ми за пръстите. Давай, плувай! На предпоследно място. Вау! На предпоследно място. Как може? Така сега. Син Джонсън. Ще стреляме. Така, показаха ми как да управлявам. Не мога да нагласа. Как се наглася? Имам 12 удара. Аз не мога да нагласа. Така. И схванах го. Давай. Добре. На последно място пък сега. Значи 800. Давай. Йо! Най-накрая едно разумно нещо. Добре, сега сванах я горе-долу тая игра. На последно място. Само още. Много трудно се наглася това нещо. Трябваше поне на плуването да победя. Не мога да го нагласа. Стрелям. Кот стане. Това е най-трудното нещо.
Защо не да нагоре? Абе, ще си ги изстрелям 12-те удара и каквото е. Аз това не мога да гласа това нещо. Стрелям. Да, на последно място. Не съм много добър, но поне се забавлявам. Аз не мога мръзна от това. Още 2 удара ми остават. Това не мога да направя. Стрелям сега последния и то. Ние как ги направих? Не знам. Окей, на последно място съм. Син Джонсън. Също забравих да ви кажа. Lenovo таблет мисля, че ще си прави профил в Show, ако го знаете, приложението, и ще стримва. Може да му го видите, когато се го направи. Той сигурно ще направи специално видео за профила си. Ако аз си направя, ще направя видео и ще ви уведомя, ако ще стримвам. Да, и ако аз си направя шоу, може да стримваме двамата с Lenovo таблет, така че може да гледате и наши стримове. Добре. За Добре, сега бутнах едно, второ бутнах, трето бутнах и съм на последно място. Както винаги, победителя е тук Ханс Хекер, не знам как се произнася името. Сега последното, какво е това? Верно. Чи и фърлям. Добре. Май не го натиснах когато трябва. Да. Шестдесет и 5 метра. Хвърлих. И съм пак на последно място. В плуването трябваше да победя, ама и 73. Добре. И да. Завършихме крайното класиране. На първо германец Ханс Хекер, аз на последно. И да, хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да продължавам на тази игра, ще продължавам на тази игра, да знаете. Block Strike повече ще игра.
тая и от време на време ще пускам клипчета на Hearthstone и каква друга игра играех. Да, това са игрите. Надявам се клипа да ви е харесал. За това с шоу, ако се правя там и ако ще стримвам там, ще ви уведомя в клип. Надявам се клипа да ви е харесал и до скоро!